Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили. Георги Иванов се интересува от малко повече информация за Джони Дъмфрис, който наскоро почина. Маркиза, малко повече информация за него. Значи, той действително е граф Дъмфрис, наследник на една от най-прочутите фамилии в Британия. Беше пилот във Формула 1 за сравнително кратък период от време. Иначе в автомобилната си кариера постигна доста добри резултати, включително победа в 24-те часа на Люман. Подробно сме разказвали в списанието за него, за неговия живот и онова, което се случи след като той приключи кариерата си с благотворителността, която имаше и начин изобщо по който се разви живота му. Най-бляскавата година за него беше 86-та, когато беше пилот на Лотус, отборник на Артон Сена. Между другото, Сена си го избра и го предпочете пред Дерек Уорвик, за да има в някаква степен по-слаб, по-така неизвестен съотборник, да бъде по-комфортно за него. Дъмфрис не постигна и някакви кой знае какви резултати, не че имаше и кой знае какви възможности за това, но остави едно много интересно впечатление във Формула 1, на изключително възпитан, приятен, културен човек, който действително после в годините, когато се правеше класация за най-богатите пилоти в историята и хора, които са спечелили, които изобщо притежават някакви средства, свързани с автомобилния спорт, той винаги беше на първо място, макар че неговите пари в крайна сметка не идваха от това. Наистина, мисля си, че сега напоследък доста материали се появиха за Джони Дъмфрис и те са любопитни, но следата, която стои във Формула 1 е много, много плитка. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.